You want to take religion and cults out of schools? Okay, great. Start with this. Lord help us, just watch this. I'm here today to talk about this book here. My name is John Amanchukwu, as I stated earlier. It's called It's Perfectly Normal for Students 10 and Up. This book details all kinds of sexual images, pictures of elderly people nude. Also, this book even shows images of two women having sex, a man and a woman having sex, and two men having sex. I'll read some of this for you. It says, after a bit, a person's vagina becomes moist and slippery, and the clitoris becomes hard. After a bit, a person's penis becomes erect, stiff, and larger. Sometimes a bit of clear fluid that may contain a few sperm comes out of the tip of the penis and makes it wet. Can we, sir, I'm sorry. Was it something I said? Was it something I said? If you don't want to hear it in a school board meeting, why should children be able to check it out of the school system? And you don't want me to read the filth because it exposes the truth. How dare you tell me to stop reading it? Здравейте на всички, аз съм Верен Тончев и не харесвам хомосексуалната пропаганда в училищата. Зад мен е Гошо и намираме в София, въпреки че вали изключително много, сме с една единствена цел и тя е да проследим две събития. Едното е шествието, което подкрепя хомосексуализма или прайда, а другото е да видим противоположно събитие. И точно за това се насочихме към паметникът на Съветската армия, където се провеждаше гей прайд концерт. И въпреки че не задължително споделяме едни и същи ценности, желанието ни беше да разберем повече от гледната точка относно посетителите на прайд. Защо са там, в какво вярват и още повече исках да разбера защо всички се опитват да ни накарат да им подражаваме. Знаете ли, че според речника на БАН, понеже аз чета основно речници, за мен книгите са просто ремиксиран вариант на речника. То едни и същи думи, все пак. Нали? Гениално като цяло. И в речника на БАН е думата, глаголът влюбвам се, е формулиран последният начин. Цитирам. Само да си го намеря, че съм без диоптър днес. Така, е характеризиран с значение на две точки. Бивам обхванат, завладян от чувство на любов към лице от другият пол. Не се базикам, no cap, така е написано в официалния речник на БАН. Драго, тогава това между нас какво е? Ако питаш речника на БАН и всичко друго, но не е любов. Кога най-накрая ще имам възможност да сключвам брак, защото много ми се иска така да се омъжа за теб или за някой твой колега. Драго, тогава това между нас какво е? Ако питаш речника на БАН и всичко друго, но не е любов. Теб или за някой твой колега, някой твой колега. Няма любов между еднополови и това казват те. Ще ме обидиш. Според вас това вярно ли е? Вижте колко е яко да кажеш не. Винаги съм ги подозирала тия от БАН. Абсолютно. Да, какво е това сега? Прикриват се, нали, за някакви опорки кухи, ние не сме толкова кухи обаче. И въпреки че повечето посетители, както се вижда, бяха тинейджери, чиято сексуална ориентация и разбирания най-вероятно не са ясни за самите тях, и както това, че имаше немалко чужденци, все пак намерихме и български двойки, дори и хетеросексуални, и ги попитахме един простичък въпрос. Какво значи прайд за вас? Прайд е възможност да покажем, че стоим за правата на всички и че правата са за всеки и за всички. Въпреки това, че вие сте от традиционните семейства, подкрепяте това, което се случва, не смятате, че трябва да има различия между... Да, напълно подкрепяме тази свободна изява на човешкия избор и сме против това някой друг да налага по някакви причини, политически или други дискриминационни, това, което се случва напоследък в България от страна на и други патриотични организации. Споменахте традиционни семейства. Какво означава семейство? Семейство, това са двама души, които решават, че искат да имат общ живот, общи мечти, общи планове. В този смисъл, кое е нетрадиционното на това двама души, които не са мъж и жена, да искат да имат общ живот, общи планове и общи мечти? И ако един от тези двама изпадне в незгода или беда, другия най-малкото да има право в болница, да отиде и да поиска информация какво се случва с човека, с когото е споделял години наред. И когато смъртта ги раздели, преживелият
да може да наследи всичко, което те заедно са сътворили. Какво има значението на двойката, от какви хора са? Well, first of all, the pride is not about having fun. It's about expressing yourself, fighting for your rights, and making sure that people know that the diversity of other people exists. I think that's really important. That's why Teen Pride is really important in the common day and age. I think since Bulgaria is part of the EU, they should follow all the EU directives and other legislation which basically offers more rights to LGBT community. Thank you very much. Cheers. Искам да ви питам един въпрос. Какво значи Pride събитието за вас? Какво ще с тебе? Значи, това за мен е малко тъпо. Ходих 3 години подред. Първата беше за расистския клас, другите две отидох на сила. Парадиране е това, не ме кефи, не е готино, тъпо е. А чакай те питам, ти подкрепяш като цяло LGBTQ? Да. Аз ги подкрепям, но за мен това е малко неумно. Защо? Какво точно не те кефи? Или не кефи човек да се събират 55 000 човека тук, това да бучи цяла София. Аз искам да си мина да се проверя, примерно, защото живея там. Ама все пак си тук. За да си видя приятелите. Добре, окей. Смяташ ли, че този тип фестивал е добър за деца, тъй като има много дечици? Не, сега ти казвам не. 100% не. И не е готино за мен, и те не трябва да са тук, а по-големи хора, тинейджери, хубаво, а малки деца няма смисъл да ги водят тук. Тъпо е според мен. Колко пола има? Колко пола? Ти какво ме питал? За мен са точно два, мъж и жена. Дали си с мъж, дали си с жена, който и пола да си се тая. Няма значение за мене, но просто е глупаво това нещо. Нямам какво повече да кажа. Благодаря ти много, беше много приятно тебе. И на мен. Нека да видим изказването на организаторите на Pride относно целите им за Pride в България. Ние от София Pride искаме ясна, административна и достъпна процедура за смяна на документите на транс и интерсекс хората в България сега. Ви уверявам, че ние ще направим всичко възможно българския закон да признава защо ставаме жертви на престъпления, когато ни наричат с най-обидни думи от екрана, на улицата, включително и тук, на този Прайд. Отпред има хора, съжалявам за сериозните мерки за сигурност, но знаете, че те са една необходимост. Очаквайте съвсем скоро новини във връзка с законопроекта, който вече е в Народното събрание срещу престъпленията от омраза. Честит Прайд! Мечтая се за деня, когато нашите бракове и браковете на всички ЛГБТ хора ще бъдат признати в България. Надявам се този ден да дойде скоро. Също така си мечтая за деня, в който бебе Сара, за което съм сигурна, че сте чували, ще й бъде издаден акт за раждане от Столична община район Панчарево. И това всъщност е едно от исканията на тази годишния София Прайд. Бебе Сара да има акт за раждане, български такъв, и да получи българско гражданство. Поради което ще ви помоля, има една петиция на All Out за искане към Европейската комисия да стартира наказателна процедура срещу България за това, че България отказва вече 3 години и половина да предостави гражданство, каквото и да било, на бебе Сара. Просто защото се е родила в семейство на 2 жени. Едно време са се борили за свобода нашите бащи и прадеди, а сега това е свободата. Мисля, че чухме достатъчно от гледната точка на посетителите на Pride и сега беше време да се запътим към шествието за традиционното семейство. Единственият проблем беше, че не дигнаха колата, но винаги намираме начин. Тъпо. Всеки вкъщи може да прави какво си иска, ама не и по улиците на София. И им дават ефир сутринта в неделя да защитават тезата, че всеки е свободен да прави какво си иска вкъщи, а не на обществено място. Немалко пъти съм се чудил защо хората с морални ценности и разум не казват нищо при наличието на всичката тази гей пропаганда.
Когато малцинството говори силно, а мнозинството мълчи, често пъти се принуждаваме да правим компромиси с нашите ценности и разбирания. Сами видяхме вече, че посетителите на Pride далеч не бяха 10 000, както те сами твърдяха. Това, което не очаквахме обаче да видим, е толкова много хора в подкрепа на традиционното семейство, че дори да не успеем физически да стигнем до началото на шествието. Виждам, че сте тук цялото семейство и с дечицата също. Това е страхотно и бих искал да ви питам защо сте тук, защо сте на това шествие, което е за традиционното семейство. Защото вярвам, че традиционното християнско семейство е основата на обществото и сме против хомосексуалното разпространение на всякакви идеологии в училищата. Аз смятам, че най-главното днешно време е да запазим това, което Бог ни е дал, а именно децата са бъдещето на света. Сега много хора ще кажат, нали, че те мислят тяхно добро, но това не е така. Едно дете има нужда от закрила, има нужда от напътствие, когато е в млада възраст. И това тази пропаганда не го дава, отнема, както и много други неща. Но хомосексуалистите казват, че ние мразим. Не, ние не мразим. Аз искам да кажа, че ние не можем да мразим. Хора като нас не може да изпитат омраза, но ние мразим греха и мразим това, което те се опитват да прокарат с своята пропаганда. Защото подкрепям семейството и ценностите, които са в него. Важно ли е за едно общество според тебе да се държи на традиционните ценности и съответно, ако да, защо? Да, естествено, че е важно. Това са ценности, които са показали добри резултати и мисля, че е добре да се придържаме към тях. Айде, махайте на камерата! Вярвам в традиционното семейство и категорично отхвърлям тази мода, която се налага толкова агресивно, т.е. на различни полове, на различни образователни програми в училищата, които просто извращават децата, младото поколение. Аз съм много против това нещо и затова съм дошла да изразя своята нормалност и подкрепа за нормалното такова, каквото е било до момента. Какво бихте казали на младите хора, които казват, че просто се чувстват по друг начин, друг пол или с друга ориентация? Да преценят кое е нормалното фактически, тъй като модата и агресията в налагането на това нещо е толкова силна, че те на момента не биха могли да вземат такова решение. И да не би така да се окаже, че да направят операция смяна на пол и след време да съжаляват, тъй като тези неща са абсолютно необратими. Има и такива случаи. Виждам, че имаш много готина тениска. Може да я покажеш за камерата? Да, ето. Добре, какво е мнението ти по този въпрос? Вижте сега, България е супер толерантно общество и никой не се бърка в работите на другите. Да. Но искам да кажа, че не е нормално това да има детски сцени, не е нормално да има пропаганда, децата да могат да се кастрират, да се определят пола на 10-11 години. Това са абсурдни неща, това занулява въобще обществото, занулява човека като човек. И затова е толкова важно ние да покажем, че всъщност това са 30 ценности на нашата държава, семейните ценности. Ако ние ги порутиме, какво ще стане с нашата държава? Абсолютно нищо. И това е един абсурдизъм да се бъркаш ти в на малките деца мозъците. Абсолютна гавра. Абсолютна гавра и се радвам и благодарим на организаторите и дано става все по-голямо, то е огромно, то се вижда. Голямо е, да. Това, че не се показва никъде и това, че има страшно заглушаване, каквото и да то се вижда за какво става на въпрос и приканваме и също всички хора, понеже ние организираме също референдума против джендър идеологията в училищата, нека се подпишат всички, защото това е също много важно. Просто иначе по друг начин не може да го спрем. Виждате как в Европа, въпреки нашата конституция, въпреки че това всички сме против, те искат пак отгоре да ни го наложат. Аз съм тук, защото вярвам, че семейството е създадено от мъж и жена и то трябва да профункционира така. И във времената, в които живеем, хората изменяме все повече и повече стандартите ни, базисните нива, на които трябва да градим. И всъщност така се получава, че фокуса на обществото много се размива и вярвам, че нещо, от което трябва да започнем е правилното семейство, изградено от мъж и жена и точно за това сме тук.
Човек трябва да дава гласност на това, в което вярва. И ако ние като мнозинство, хора подкрепящи традиционните семейства, на които е базирана цялата съвременна цивилизация, семействата от един мъж и от една жена, които могат да раждат деца. Ако ние вярваме в тези ценности, то всеки един от нас е отговорен пред себе си, пред Бога и пред бъдещите поколения да бъде глас.